Здравейте! Напоследък доста се интересувам от десерти, в които няма захар и които могат да заместят удоволствието от сладичкото. Затова днес реших да пробвам за първи път, между другото, как се прави пудинг с чия. Ще използваме пюре от ягоди, чия и малко кисело мляко или в моя случай ще използвам по-конкретно скир. Надяваме се да ви бъде интересно, за ние съм Безрукова и започваме. За да приготвим този красив десерт, в блендера слагаме една пълна чайна чаша с ягоди. Към нея добавяме една чайна чаша кокосово мляко. Това, ако желаете, една супена лъжица мед. Към това, след като го смелим, се слагат 4 супени лъжици чия. Тъй като искаме да се получи малко по-наситен цвят, ние ще направим практически 2 дози ягоди, за да стане по-наситен цвета, но ще ги мелим едно по едно, защото както виждате, моят блендер не е голям. Просто после ще смелим още половин доза. И сега към така направената смес добавяме 6 супени лъжици чия. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Разбърквате добре. Ако обичате вкуса на ванилия, сега е момента да добавите и малко ванилия. Бърквам много добре с маста, за да се разпредели добре. И тази пяна, която се образува отгоре, искам да я махна. Тя, разбира се, ще падне, но е абсолютно излишно. Затваряме и поставяме в хладилника за 4 часа. За да сглобим нашия десерт в около 200 грама скир, слагам 2 чайни лъжици мед и разбърквам, докато се смесят добре. Сега слагам една лъжица на дъното на чашата, така че да се вижда. След това отгоре ще сложа от пудинга, който още не е стегнал напълно, но той ще продължи да разбухва при престояването в хладилника и до сутринта ще бъде напълно стегнат. Отгоре отново слагаме от киселото мляко или скира. И накрая трябва да украсим с плодове. Аз ще използвам плодове от нар, защото имам такива. Но разбира се, може да се украси с ягоди или с някакви други плодове. Ето така се получи моят чия пудинг. Отдолу имаме скир, отгоре има слой с ягоди и чия. И най-отгоре го украсих с няколко зърна нар. Тази порция е около 200-220 калории, е напълно подходяща за закуска или пък, ако предпочитате и не сте хапнали достатъчно или сте били на лек обяд, можете да го използвате и за десерт. Надяваме се рецептата да е била интересна за вас. Ако това е така, не забравяйте да се абонирате за нашия канал и да сложите палец горе. Ние сме Безрукова. Благодарим ви, че бяхте с нас.